Здравейте хора! Този клип съм с Атанас Проданов, може би го знаете в един мой клип, где съм качил. И той рапър, прави битбол с някакъв такъв голям газе. И сега ще правим клипове с него. Нашия режисьор е Виктор Димитров. Във Фейсбук се пише Майнкрафт. Зомби краско виж там. Майнкрафт зомби е Парланда. Така, в този епизод не знам искам да харесате клипа, се абонират за Гошо Мен, защото е готин. може да се абонирате за мене, харесайте клипа. Ще кажем и влогове. Името на Георги е Георги Атанасов, Аз съм Атанас Проданов. в YouTube да се абонирате. В YouTube се пише Георги Долна Атанасов. В случая. Как те е? Георги долна черта Атанасов. Да, точно така е. Сега кой ще правим, Гоши? Не знам, това е просто съобщение. Да, просто. Ще правим клип влогове. Да. След скоските с парка край реката, ние ще на кичето отиваме. Най-биричка едно кучиче. И това от нас хора, това е просто съобщение да кажа, че ще снимам клипове също с Атанас Проданов. Може да снимам и с Виктор Димитров. Здравейте, аз съм Виктор Димитров. Да, той е нашия режисьор в момента. Това от нас хора. За екраните надписи Гошата Надписа. По-скоро аз ще споя нещо. Его надписа. С крайния надпис. Его надписа тук Гого. И сега ще го покаем. Чакайте сега малко. Да я покаем с кой телефон го правихме. Дръж телефона сега. Снимай как съм го правил. Така, ето ме мене. С това нещо и с този телефон. Гледайте. Съчка тук в камейката, съчка. Чук. Чука в камейката, Виктор. Много бясно. Чакай да как ста. Виктор, ако обичаш. Кажи, бе. Знаете ли как става? Ето го. Това е сикса. Наско сикса. Да. Да, така се прави. Ти нашето момче. Да. Оправи с телефона, защото ти старичка някаква пишка. Добре. Ивайло. Така. Сега те възапозна с лишния ми живот. Снимай там Виктор, докато аз дойда. Ари! Абе, човек, мога да камера, но нека да е. Пак хубава. Готова 38 ще направим сега. Гого 38. Така се пише в Майнкрафт. И в Dragonfunk Майнкрафт. Дето е геймо. Аре, майка ти стара. Гошетка съм. Това е моето гърлфренд, е да го кажем. Тя ще бъде режисьор, като правим влоговица. Или понякога рязко ще, защото тя ще види далечко. И това е, връща се обратно към Виктор. Свършим. Довиждане. Придание е, човек. Достъп телефон. Спри за малко. Ето името Гого 38. Чакай сега да направим някакви такова. Символчета памек. Той много обича да се занимава с телефона и ги чупи. Ги такова. И сега правим мини дроп тест на Motorola Dynatak. Аз съм клип как правим дроп тест на някакъв... Ето Гого 38. Да. Дай сега да Ай, Виктор напишем. Ай, Виктор. Чакай, дай да покажем телефона. Его телефона. Ето го. Motorola Dynatak US Edition. Играхме в футбол с този телефон. И това от нас хора. Не, чакай, Виктор. Сега ще пише Виктор. И с това свършва клипчето. Преди да е малко дългичко, колкото... Ще докарваме фенове тук да гледате инициалите на Виктор и Гошо. Ако може напиши и нас, защото ще бъде яко. Добре. Този буклук няма го търпя вече.
Това от нас хора ще правим клип как правим имена на скамейката, защото ети момче много иска. Това е клип на Софткей после. Ще ми известни хората. Да, това от нас хора, това е Наско и това е Виктор. С това свършва нашия клип. До скоро, приятели! Да се абонирате, да лайквате, палците нагоре.